Здравейте хора, аз съм Греказа и днес ще играем в 14 Ultimate Team. Да започваме матча. Така, 81 рейтинг, 100 chemistry. Английски отбор е. Така хора, ето че почваме най-сетне. Едисон Кавани ще подаваме към Марко Ройс. Това е германци. Го направо. Така, 1-0 още в 8-та минута. Добре, сега Йоетич, удар на Йоетич и добро спасяване на Адлер. Сега да видим от корена какво ще стане центриране. Удар с глава, право в ръцете на Адлер. Така, Шмьоцер с добро подание към Марко Ройс. Добре, успя да се завърти. Тук много остро влизане към Едисон Кавани. Сега отново извеждащо подаване към Марио Гьоце. Какво ще направи? Каква греда? Yes, 2-0 хора. 2-0 в 14-та минута. Просто невероятен шанс имаме този матч. Едисон Кавани успя да се разпише. Първо пропускът на Марио Гьоце. Просто той беше срещу двама, тук не можахме да видим. Удари града и след това Едисон Кавани просто изпревари вратаря и успя да я вкара. 2-0 14-та минута. Да запазим резултата. Сега Йоетич, удар от дистанция. Добре, сега отново отнесе топка в центъра. Подаване към Томас Мюлер. Какво ще направи Мюлер? Тук забави се германцът с центрирането си. Сега Салдадо. Удар от дистанция отново, но за щастие е всъщни от вратата. Така, сега топката е втори крос. Подаване към Томас Мюлер. Срещу него е Андре Шурле. Завърта се Мюлер. Добро завъртане сега. Още на центриране. Едисон Кавани успя да игра с глава. Още един удар. Тук най-сетне успяваме да вкараме. 25-та минута. Марио Гьоце отново успя да се разпише. Просто невероятен мач става за сега. Той е лесна. Очаквано беше 3-0. Менов да мач Марко Ройс. Така, просто невероятен матч. За жалост не успяхме да го доиграем. Така хора, ето че успяхме да открием опонент след дълго търсене за втория матч. Така да видим какво ще направим. Борът му има 83 рейтинги, 100 chemistry, има Inform Defoe, Уейн Руни още, Петър Чех, изцяло английски е Даниел Стърич. Така, ето го и първия съдийски сигнал. Топката е Марио Гьоце. Малко връзката е лоша между мен и този, така че не знам как ще ви върви. Сега пас към Филип Лам. Какво ще направи Лам? Хубаво центриране към Едисон Кавани. Жалост, той не успя да играе с топката. Удар на басния Швайнштайгер и още гол в третата минута. Просто невероятен старт на двубоя. Изведнъж подаване към Гьоце. Няма засада. Какво ще направи тук? Опита да се да мине между двама, но имаше твърде слаб удар. Сега пас отново към Гьоце. Удар в движение. Гол на Едисон Кавани. 6-та минута. 3 минути по-късно. Да. 2 победи хора. Няма значение. Имаме 12 точки в 6 дивизии. Добре хора, ако видеото ви е харесало, дайте лайк, се абонирайте за моя канал и ако искате да наблюдате още такива видеота, пишете в коментарите. Аз бях Греказа, ще се видим в следващото видео.